Каква кухня решихме да направим в апартамента ни в Сицилия? Това е големия въпрос, който ме мъчи през последния един месец. Преминах през няколко тотално различни варианта и в крайна сметка взехме решение. За тези от вас, които не ме познават или за първи път попадат на това видео, аз съм Виктория и заедно с моя приятел през ноември месец 25-та година взехме първия си летен дом в Сицилия, който обзавеждаме и ремонтираме. Ако не сте гледали някои от първите ми епизоди, можете да кликнете тук или тук и да ги гледате и да се върнете отново, за да разберете каква кухня все пак избрахме. Когато взехме апартамента, бяхме сигурни, че кухнята ни ще бъде от Икеа. Харесваме Икеа и беше най-лесното, най-удобното и сравнително бюджетно решение за нашата лятна кухня. Да, обаче аз започнах да работя с Кухни Диалог, които са производител на кухни в България и имат производство в Пловдив. Запознах се отблизо с целия процес от А до Я, както и с различните им модели кухни, с материалите и въобще с философията и начина, по който работят, и страшно много ми допаднаха и ми харесаха. Признавам си, пристрастна съм, но ги препоръчвам с две ръце. Тогава, в началото, въобще не можех да си представя как аз си правя кухня в България и си я прекарвам в Сицилия, че някой даже и ми я монтира. Аз се бях размечтала адски много, съответно реших да поискам оферта и от тях. Те ми направиха оферта, която оферта ми хареса, беше конкурентна на тази на икейската кухня. Само че трябваше да си намеря транспорт и монтаж там. Аз не знаех колко струва транспорта, нито монтажа. И в рамките на една седмица, докато търся транспорт и монтаж, аз вече си представях как имам тяхна кухня. Даже знаех точно кой модел Allegra в Navy Blue. Много исках да имам такава кухня. Превоза обаче се оказа, че е доста скъпо удоволствие, около 6-700 евро от София до Агридженто, за да се пренесе цялата кухня, плюс плота и допълнителни разходи за монтажа. Тук идва момента да кажем, че с Митко избрахме кухня от Икеа, която харесваме и се спряхме на нея именно заради тези допълнителни разходи, с които кухнята ни щеше да се оскъпи доста. Правим немалък ремонт и изникват непредвидени разходи, съответно решихме да си спестим тези 1000 плюс евро. Така че сме доволни от избора си. Аз все пак препоръчвам Кухни Диалог и ще ви разкажа за тях в отделно видео, защото наистина имат разкошни кухни. А за кухнята от Икеа ще разберете в някои от следващите епизоди. Можете да ме последвате, защото на 15 февруари заминаваме за една седмица в Агридженто. Ще има още видеа и особено ще проследим драмата с водата и нашата цистерна, а тя няма да е малка.